започваме да снимаме пътуването през някакъв тунел на име Мон Бланк. Планината се казва Мон Бланк и тунела се казва съответно на планината Мон Бланк, която я пресичаме. Мон Бланк. Така пуснали сме да записваме. Ще станете съучастници в това минаване. Така се надявам, че ще е готово. Ще заснемем този миг. И цялата процедура. Горе съм въвел разтоварен адрес. До тогава има много време, така че ще видим какво ще правим. Имаме таблети, маблети, пикаем се като куча, ама нищо. Решил съм да ви запазим. Даже мога да слезна аз да се изпикая някъде тук. Има Карфур отсреща, гледам така нататък и така нататък. Ама мисля да хода да се... ще се изпикаме после. Ма не, по-добре сега да се изпикаме. Така, изпикахме се, палим.
sati, gradi srca pa posle vrati, gazi po koordinati, odi dok je me mangi, ko artefakti, čuvaj spomeni, čuvam tajni, stoje tagi od tvojeg garbi, da li si srekla svega, Boga nas nema, i duša neka zema, prazna mi je posle neja, da li si svesna svega, reka nas nema, čaša boli pena, odiseja, odiseja. Selavi, samo odi selavi, kasno varaš pričina, da sme jedno ti i ja. Samo ti ne mi dalaš mir, vidi streka nečija, ne sme jedno ti i ja. Selavi, samo odi selavi, kasno varaš pričina, da sme jedno ti i ja. Samo ti ne mi dalaš mir, vidi streka nečija, ne sme jedno ti i ja. Ne ti treba viza, idi bye bye, sve mi je repriza, isti highlight, mnogo ko za pista, pije Mai Tai, spremano uz dozno, lage veli 300, da mi sebe vibe, izlazio nizla, daj stavi kraj, beše kao kristal, no izgubi sjaj, svi smo na dno. Daj zapri vreme, mami me, Fot tvoj te igri, zarobi me, Flaši bele, za cele, I baš na tebe vrcek jesem. Skoro mi je pravi tenzija, cijela duša na ti zemlja, očigledno nima hemija, na ti si otrov, mnoga koza revija, krši srca ne bira, moja ta galerija, ti si bom, selavi, samo odi selavi, kasno varaš pričina, da sme jedno ti i ja. Samo ti ne mi dalaš mir, vidi streka nečija, ne sme jedno ti i ja. Selavi, samo odi selavi, kasno varaš pričina, da sme jedno ti i ja. Samo ti ne mi dalaš mir, vidi streka
I will give you something. Така, не знам дали станахте свидетели, но тук ми показа един човек и ще си караме. Правихме ли паузата? Направихме вече. Айде да тръгваме.
тия хорица там. Така, защото ние взеха билета и ще карам след тях. Сега ще ги видя къде са, още ги виждам там далечината някъде, ама тук би трябвало да е само за хора с билетчета за тунелите. Ма не е точно така сигурно. Ей, там са ми на мушка тия тирове. Сега ще го разберем това Мон Блан con Bob и Адели. Така, дай да маркираме на таблета, че сме взели билетче. Навигирай съгласно другия маршрут. Сега ще отвори някаква навигация. Да видим какво се случва, къде е този тунел. Ще ми избягат тираджичите. Сами го дава 70 км само напред. Нещо подобно. Или 47 напред. Да, 47 км напред някакъв. Добре, къде ли ще е този тунел? Хвана това с зеленото тираджиче, където е. Това си е някаква магистрала и се отбоява за тунела или каква е тази простотия, не мога да разбера. Моля, карайте по пътя 46 км. Добре, защото съм се включил Том-Тома, ама Том-Тома не съм му задал тия тук координати, директно дестинацията летище Франкфурт. Ама минава през Франция, от Франция влизаме. Значи сега сме в Италия, минава през този тунел и отсреща ще се тази планина разделя Италия, така да се каже, през тунел по-пряко. Италия, Франция, отиваме във Франция, от Франция Тардашев за Германия. Успяха да ни избягат тия тираджичета да го е. Много напълно, бе, това автострада ли е тук, не е ли автострада? Ние сме си взели такова билетче, какво правиме, какво не правиме да го ева с тия билетчета, после знам, че с картите това билетче се плаща, т.е. Трябва да видим някаква табела ли, ще свърши пътя ли най-вероятно. Ами тия, които са от магистралата, на къде се преминават? Сега не трябва да се видим някъде надесно, тук е паркинг. Пише паркинг, не е нещо особено. Пак не ми го обясни като хората нещо, явно. Обясни, че там е някъде тунел и аз чакам влизам в земята, брат. Къде влизам в земята? Ние пардашиме по магистрала, момче. Го е ония със зеления камион в далечината. След малко ще ходим да го кепим. Не знам дали съм настроил перфектно камерата, ама горе-долу се хваща пъти, доколкото виждам някаква страна. Сега мога малко по-вляво да го въртна, да не е толкова в банкета, ама съжалявам. Такова е. Другия път може и по-добре. Ако ще има. Дай да ги хванем тия, къде е то тунел, след 600 метра ли е тунела, къде си бе тунел? Интересно ми е, къде е то тунел, брат? Защото сега се движим по магистрала. Зеления камион, къде отиде зеленото тираджиче, да е негова семка, защо не кара по-малко? Немат стигане тия купуци. Ето още е далече тази планина, сигурно, не знам. Трябва да преследвам здраво това тираджиче, защото то взе билече и аз съм по неговите пътеки. Ще пресичаме Мон Блан, ама те имат по 500 коня, ние сме конете. Ще движим на ръба и това не мога да ги стигне, тия да нямат магнити. Аз вече започвам да се чуда, че май имат магнити. Трябваше да изчиста времето, не че е нещо задължително, ама все пак изчистихме за 10 минути, за да не изчакам да изчиста, ще е грехота. Го е там, сега ще дойдеш ти на връвото, аз тебе ще те хвана, твоите се. Тунел ли, в смисъл свърша магистралата и ще започне тунел ли, не мога да си го обясня с него какво се случва. Ще го настигна аз негова семка. Да ви разкажа малко от историята, тук съм си пуснал този педалски таблет. Фирмения толкова грозна работа не е. Върши само за наряди, ама за навигиране.
паркиране е пълен тъшак. Както и да има хора, къде привикват, нямат пари за друго, привикват на тия простотия. Като си имаш том-том, нищо друго не ти трябва. Всеки, който иска да стане шофьор, том-том, това е. И вече в комбинация малко с Google Street View да си разгледа тук там е адрес нещо, да попита стар човек, шофьор някъде. Не се срамуйте, аз умишлено съм справил музиката, не че има смисъл да я пускам, ама викам, аз очаквам там да влезнем някъде, така го обяснява ония педерогил. Почерпи го доста кърпички за носа да си бърше. Бяха ме почерпили там, ако сте гледали видеята, скролчета, такива малки скролчета. Гледайте ги, ако не сте гледали. Защото мога да коригирам видеото и затова тук сега ще се опитаме да е без звук една час. След 40 км ли ще е тунела? Том няма да го слушаме. Ще слушаме зеленият тираджия, защото той хвана пътя. Ако успеем да го настигнем негова семка, какво кара, с магнит ли кара, да не е празен да го е, бе. И аз карам като за празен се едно. С колко кара? Аз го кара с 90, той кара с 110 лева негова майка. Го изчезна ми от пътя, набри си сметката. Изчезна това тираджиче. Там горе в тунела имаме се бъде тук лекичко. Педерунгел, да не е това тунела. Надясно е някакво кръченце напред. Това ли ще да е моят план? Не вярвам. Това е някакво местно тук, малко мини. 1000 метра тунел, че не е нещо особено. Нема настигане това копаленце. Правят, че тук обаили сме го на напълнеща ли? С какво караш да теба с керосин? Нама ли, аз съм с тая ефтината иранската нафта. Скъпото. Нама ли, детелът ти няма стигане, не знам къде съм ушне, 40 км няма кога да гоня, ако след 40 км е тунел, баго и тунел. И ако е след 40 км, аз питам, защо там трябва да взимам билетче. Моля ми го обясни, взимаш билет и влизаш в тунела. Къде влизаш в тунела? Куре, ако карам 40 км до тунела. Обясни ги малко, но пак нещо, пак му благодаря, че поне не въртях 19 км, ами не съм надясно напред, съм си Монтле Бланко, нещо пише напред. Къде е този зелен буклук? Сигурно сега влизам. Но я да видим дали не е там отсреща. Пише, стесняваме се, какво се стеснявате? Това Мон Блан ли? Не е ли? Нещо изкачване, нещо какво се случва вдясно да караме камионите 4 км така. Това ли ще да е тунела, бе, човек? Нямаш един знак, че си ти Монтле Блан. Ако е така, е бах ти европейци, вашата мама Иран да ви изтрепи. Това ли е великия Мон Блан, бе, човек? 3 км. Не е това да го е. Къде е този зелен буклук? И с какво гориво? Искам и аз от същото. Мале, как съм се... Аз съм чая си на места си дал. Деба Мерцедесът и да еба Шиван, кой те създаде буклук? Деба тъпото копеле да теба. Седалката да не мога да си нагласиш, то колан се заклещва отзад, брати. Тук с колко трябва да караме, брати. Ще се разпадне, ебе, каруцата, ебе, плетере. Моля то тъп копелак да си мисли, че прави коли, еба, твоята семка, еба. Ни коли, ни камиони мога да направиш за теба, с капаното копеле.
къде са? Качих и аз на тия тъпи Мерцедеси. Те в шибания Мерцедес. Толкова да те похваля в началото някакви помислени работи. Това па седалката. Аз как да я нагласа като старо куче пенсионер ли? Негова семка си. За как си искам аз? В шибаната седалка с този колан, брат, се писна на кура. Голема кабина, колко да е голема. Въобще не е като на тир, брат. Не бих карал тир с такава грозна кабина. Никога. За соло камион бива до някъде. Не си ли е идеално равна, голяма, хубава кабина, би го тирате изпит. Дай сега да видим с тия са псували тия Мерцедеси. Ясно е, че нищо не става техника. Дай да видим какво се случва. На едната гледам 33 км направо. Том някакви 44 км направо, ама Том той въобще не знае откъде минаваме и какво правим. Имаме билетче, имаме си такава карта на самия тунел се изважда. Чрез нея явно някакви акаунти по такава тънкана се плаща, иначе директно трябва тук кеш такова с карта да се извади. Май 260 евра, да го ева си 300 евро. И баго тунелчето. Айде искаме поне под светло да влезнеме, колко е? 6,5 е. Ще половин час той ще се стърни, баго тунел. Искаме така по светличко да е клипчето да може да се види горе-долу. Лет Иванов Ауто или Лет Иванов или Лет Иванов Ауто в София, търсете ги, живи и здрави, ще се сложа и аз след кружки, фарове, жив и здрав да е този господин Иванов, Лет Иванов Ауто или е Лет Ауто Иванов, не знам точно как е. Гледайте в някой клип на Денис Кадиров, брутален човек, много се стара и обича това, което прави. Разказва за някакви фирми, които са си назначили такива фарове. Не е лошо и фирма Glorier да ги посети и да смени на всичките камиони с лед кружки, брат. Все пак през половината ден се кара на тъмно да бъде. Не е лошо да отидат и всичките камиони да им сменят кружките там. И всички шофьори да карат сравнително много по-приятно през нощта, брат. Защото на тия куци фарове тук от едно време не е редно. Не е никак редно, при положение, че човека дори не би взел и много скъп. Даже би направил отстъпка според мен за количество някакво там. Но все пак труда си струва пари, така че няма да извиваме ръцете на човека. Просто се свържете с него и оборудвайте тия камиони, братче, с лед фарове. Някои си имат, но такива какво и много други нямат. Също следващата версия на фирмата някога да ги оборудвате с навигации Том всичките професионални хубави, ама много хубави екрани и така нататък. Това е когато имате повече пари. Този ден може да не дойде никога. Гледам, ще видим. Надявам се, пожелавам ви да дойде. Том навигации всичките, ама културни, хубави, как се трябва да бъде искано, без да се пести от инструменти, защото това е 80% от работа. Лед фарове, къси, дълги и навигация Том. Това е бъдещето. Даже това е миналото, кози, какво ще е бъдещето. Айде още един път да нагласиме този коланче, като се приближавам към телефон, таблет, най-вече. И трябва да дръпна колана, после трябва да не се връща, трябва да дръпна седалката, да върна колана, после пак да нагласа седалката. Хич не ми е лесно с тия тъпи кабини, брат. Защото сме от тази школа, където искаме да е като футьол, а не като една недовиждащата, която иска да му е окото отпред на стъклото, братче, да го удари муха, не мога прелети между предното стъкло и окото му муха даже. Даже ако премига с миглите, дърка по предното стъкло си. Тук сега тия тунели са копали италианци, франсета, швейцарци, австрийци, там кой има най-добрите машини по света. Падало е здраво копане. Панско! Мисли
И ти за тия работи, а не проходи, братче. Проходите са за скиори. Тунелите са за шофьори. И за населението, градското население, въобще като цяло шофьори. А не да катериме някакви проходи, братче. 2 метра преспи. Това е за скиори и лифтове. Направи си машини, поръчай си и без това крадете пари. Имате, не се правете смутаняци, крадливо племе. Инвестирайте малко в тия машини, да хората да видят някакви пътеки. Ама от тия малко по-евтини ти ги правете, като швейцарците там, по 2-3 милиона на километър, нека тия вашите по 50 милиона на 100 метра. Бая му майка и магистрал. Тук слизаме, изкачваме се. Не се знае какво се случва, брат. Това все едно са подготвени ядрени бункери. Тия пътеки с двупосочна цел са ги правили. Един път за шофьори и втори път да се крият тук за бункери, ядрена война, въобще война и всичко. 26 км може би ще хванем тунела, не знам. Доколкото гледам на тази чекия сайджик, защото в имената е сайджик някаква, след 26 км е това тунел. Добре, да видиш ти, хабиби. Значи, след 26 км аз трябва да се отклоня някъде си. На том съм попуснал, ама кой знае кога ще го вкарам в действие, като минем от френска страна някъде, да му задам правилни координати. Някъде ще видя някаква междинна точка и така нататък, нещо, което да движи малко в по-правилна посока спрямо някакви по-правилни маршрути. Искаме да минем през френска страна, посока немска. Той малко ме изватя през Швейцария, къде ли не там ме върти. Няма да ходим в Швейцария, том. Отивам в френско. След 24 км явно ще имам отбивка за тунела някъде. Иначе магистралата си продължава напред. Ама са камиони, ще моля да катериме нагоре надали. И затова минаваме през тунел. Поне така си мисля, не знам. Ще разбереме, затова съм го пуснал този телефон да снима. Малко се проточи, но все пак ме познават. Не мога да седеме. Мале. В тия 24 км мога да чуем една песничка. Малко за спокойствие. Спираме малко музиката, баго и ремонти, какво става? Италия, действайте по-бързичко да караме по хубави пътеки, то тунел се разпада вече явно. Дали и Монблан е в такова окаяно състояние?
си ебе майга. Като за начало с тъмно вече. По уста, почти си е тъмно вече, сумрак. Тук са хвати наляво, надясно. Ляво са оставили ебати бордюра, ако го закачиш и си ебе майга. Половин метър бордюр, така ли се оставя, бе? Пимо майга. И отдясно и отляво гледам, има такива пустоти. Айде се стегнем малко, италианци. Толкова много сте готини, обичам ви да ви еба и да ви еба, обичам. Мале тук как са се духали вятъра сега. Гарантирам, че не е шофьор колега, който да ги е изпляскал всичките работи. Абе, италианци са да минали от десно, да не минавам ли? Слагайте малко табели във вашата кожичка тук, гледай са. Така педалската с започване, даже и долу никаква индикация са. Сега къде е надясно, аз съм си направил, бе, го еба. Ама това си е Италия, да е смисъл, това си е Италия, те си са две ленти напред. Ама Италия много не мога да им свикна на тия, като сложи отгоре на това и че има за надясно да те в Италията, смисъл... Какво става са, бе? Нещо не мога да схвана на къде се върви. Просто така педрастия. Как мога ти на 40 км назад да взимам билетче за шибрия ти тунел, бе, да теба в италянеца смота? Къде преди 40 км, 50 преди тунела ще се взима билетче, бе? Вие ненормални ли сте, бе, вашата мама? Абе, вие откачени ли сте? Какви сте, бе, го е? Абе, ние да не го опущиме този тунел. Не сме, защото ние педали карат пред мене нека и 100%. Аз карах доста време по тях. Докато могат, те изчезнаха мамиците и те. Къде си, бе, да теба в Мон Блан тунела, да теба? След 18 км евентуално по този сайт китайски. Значи как мога тъпия китаец да е сложил маркировки къде ще са тунелите, а то неща са го том-том. Елементарни неща не мога да прави. В том-тома. Всичко си има минуси в този свят. Педали. Що са се разделили така, не се обединят да направят една шиба на навигация и всички шофьори да ползваме само една? Техната семка, необединена. Човечеството е създадено в самия си зародиш, е създадено да страда. Баго и скапаното човечество. Обединете се, бе, да има вашата мама, обединете се, направете ги нещата културни, готини, езици, диалекти и глупости, окей, ама дайте да го изкореним, това е цял свят да говори само един език, за какво са ми тия педрасти и различни езици. Дайте, ако са усъвършенстваме, аз усъвършенстваме като едно голямо семейство, човечество, а не да съпишеме човечество с купища разлики. Нали се стремим към перфекционизъм, а не към доброта. След 700 метра ще се работи нещо. Ама какво? Ще се затвара ли лента? Ей, Италия, дай малко по-добре с тия ремонти, стига по-български си ги спестява тия знаци. Баго и тунела, края му се вижда. Ето една табела, че ще се затваря от ляво към дясно. Това е друго нещо, италианци. Долу, що спестихте? Или аз съм си я пропуснал най-вероятно. Бих заложил, че вие сте я спестили. Не аз, че съм я пропуснал. След 16 км е долу Мон Бланк. Нещо си. Ах, италианци, италианци, италианци. Тази стока едва с 300 зора я оправиха към 3 часа и нещо. Уж в 2 часа 3 и нещо, брат. Трябваше по светло всичко тук да си видим тази красота и на камерата да изглежда прекрасно, брат. Телефона вече хваща, фокусира върху, не знам какво фокусира да го е в Samsung. Това видео е направено с Samsung S21 Ultra, който е стигнал до тук. Извинявам се, S23. Последния красив Ultra телефон. Всичко останало е ташаци.
си монстърче, портокалов сок, слушаме си Криско, такова лудо като теб. Такова лудо като теб. Не е лоша песничката. Ще слушаме. Ей, този телефон, защо изчезна сигнала, бе? Hey Siri. Make a hotspot discoverable. Sorry, I don't understand. Да ти еба путката, майчина. Hey Siri. Can you make hotspot discoverable? Personal hotspot is already turned on. Ти еба путката, Ленина, майчина, направи го. Hey Siri. Can you make hotspot discoverable? Sorry, I can't do that. Да ти еба майката. Hey Siri. Make hotspot discoverable. You need to unlock your iPhone first. Ти еба путката, майчина да ти еба. I'm sorry. Hey Siri. Make hotspot discoverable. Те еба в тъпата путка. Ще да сменям аз за Алекса. Бая вашата мама. Смотана женска. Що не сложат мъж и служили жена? Мъж повече работа мъж и жена са легали. Ще ти отключам аз телефон. Ей, ще ма командва жена. Дори ако си спомняте онова броене на до 1 милион, като е мъжки глас слуша, като е женски съпене като магаре, брат. Като му кажеш нещо да прави, да го прави, какво ми се обяснява? И чат GPT същата работа, като питаш нещо и почва да си измисля 1000 варианти, само да не ти даде отговор. Ей, бах, техна семка смота. По-добро от естествен интелект няма. Изкуствения просто събира информация, нищо повече. А дали я анализира правилно, както има една поговорка, 5 до 10 години, да не кажа 100 години, технологиите, които ги виждате в момента, те са измислени преди 100 години. Тоест света върви с 100 години назад. Или поне така ви се показва на вас, нали? Имате достъп да ви се показва на вас тази история до да ви се показва на вас тази майко, какви планини ме почва страх да ме хваща. 11 км до тунел. Майко, то стигаме до там до планината и влизаме от тунел. Абе, тук какво пише, бе, да еба вашата мама, да еба изнаци. Някаква педрастия пише. Курмайер. Да, точно курс да ти дай, бе. Твоята семка Курмайер. Какво е това? Някакъв град ли се оцели тук? Добре, как може да живеете по планината, бе? Ба, майга да ни от народа. Па тук е студено, бе, бе. Въпреки че е 7 градуса. Ако гледаме китайския сайчик, след 10 км ще е този тунел. Том си пердачи напред, какво става, не знам, братче. Къде е този тунел, почвам да се притеснявам, тъмно става, тъмнината помага още повече така да се чувстваш, абе, този тунел ще го пропуснем ли, няма ли да го пропуснем? Как мога при 50 км да вземеш билетче? Това не е истина тази италианска сганка, какви глупости правите. Ами сложи го пред тунела някъде отстрани, или 1 км преди тунела, или направи нещо, отбивка с табели, каси, с каси да се минава, да се плаща, с карти, марти, вашата мама да ева, напред го като хората нещо. Тук 50 км трябва да се чуда този тунел, хванах ли го, не го ли хванах. Караме си по магистрала за Чикур преди 50 км билетче. Ето ви да ви покажа, че и в Италия има педерасти, не е всичко идеално. Аре, минаваме, тъпо копеле, карам се 74, ще караш ти с колко искаш да караш да те в семката проклета. Нещастна да еба. Карай бе да еба, мама ти да еба, тъпото копеле да те еба, смотаняка да те еба. Още 50 неща ще измисля. Карай, какво ме гледаш, нещастник, имам камери, ще ми видиш кура да те еба. Какво си държиш билетчето? Още един покук за тунела, който и той не знае къде е. И да го държиш това билетче и да не го държиш, вие сте си го направили така да ви еба майките. Гласувайте да уволнат тия политици.
Това е тази педрастия, при 50 км аз ще взимам билече за нещо след 50 км. И къде е? То не пише, нито един знак не пише къде е, го е. Трябва да карам за той идиот. Той сигурно се разколебава, кара зад мен, ама вижда, че и аз не знам на къде карам, путио. Монте Бианко. Какво е Монте Бианко? То да не е за тия тунели да плащаме пари, го е в тунел. Леле, напред показват някакви бати за войчетата. Кога ще го разкопате този тунел, бе? Да еба майка му и тунела, да еба. Не е истина, ако ще трябва да свивам наляво надясно, би му майката. Това всичките тия тунели ли са Монт Лебланк, бе, човек? Абе, човек, ние от тунело ли сме? Не сме ли от тунело? Това е тази педрастия, бе, да еба негова семка, да еба. На Google гледах някакви снимки на обикновен тунел, ма. Да не ги минаваме тия тунели, бе, човек. Какво става? Къде си е шибан Мон Бланк нещо си? Бах твоята семка. Та ти половината си у ремонт и у какво ли не. Абе, не сме от тунела. Сигурно по Китайката след 7 км ще е тунел. 7, 12, 19. Толкова той ме изчислява към френска страна някак. Да, май сега тия 7 км ще ги въртиме, ще е много приключения, братче. Къде ли ме планината някъде явно. Как можахме по-тъмно да дойдем тук? Не ги е срам. Като сложите LED, ауто, Иванов, фарове, тогава мога да ни пускате по-тъмното да караме. С тия жълти педрасти. Дали сега не влизаме в тунел? Италянчета, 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 италянчета. Радио, някой беше казал да слушаме радио. Тук е изход ли е, бе? Разкопано нещо, не е изход. Ева, тук си е планинката, сняг си има. Защо по свето не се минаваха тия работи, човек? Защо по свето не се минаха? Бе, нема никой около мене, бе, да еба вашата мама, да еба, да няма никакви забрани. Базикам се. Не, че се базикам, то няма никой покрай мене. Сега, какво стана? До тук беше магистралата и натам почваме тунела ли? Skyway Lift Mont Blanc. Пиемо майката, тия ще се качат върху камиона нелегални имигранти сигурно. Да не е писан. Да, разбрахме го, магистралата свърши, имаме още малко път. Посока този тунел, където са го изкопали и това. Пълна педрасти. Ма не можеш ли тия красоти по свето да ги минеме? А не с товари, къде чакаме, братче, какво чакаме, аз не знам. 2 часа отидех, 2:30. Ти още лейбъли слагат, ковъци с стакери там, бележки по тия са. Какво стана, бе, да и ба майка ти? Какво сега се светна да еба негова сценка? Ме скара къл тук. Некой се качи горе на камиона сигурно тия лифтове Монт, Skyway. Skyway. Ще видите вие Skyway. Тук е за вериги, ама ева майката сигурно взимат. Тик-така, с колко карам? С 30 карам и 8 даже. Разрешение колко? 50-тина. Скоро... След 5 км и карайте по N205. Буклук, кажи къде е шибаният тунел, мамка ти. Те идват от тунела сигурно. Мале, какви красоти минаваме и ние по-тъмно ги минаваме. Да не мога да ви направя свидетели на красотата. Те едно ли, какво правите, бе, хора? Камионите сме тук. Този път, нали ви казах, сега беше свършил магистралата, ето го най-после някъде тук е тунел. Бус и тир. Що ни сравнявате с бусове? Тия са по-бързи от нас. С 30. И сега какво правим тук? Какво става сега? Ще ни дадете ли да минем от тук или няма да ни дадете да минем от тук? Малко е страшничко. Зеленичко. Не ли
някой да дойде ме фане за кура да ме разходи малко и да ми покаже някакви работи. Какво става сега? Тук ще го плащаме ли това тунел? Какво става? Фриго. Аз не съм фриго, бе, човек. Ама все пак светват и фригото тук. То сега ще светне ли, ще отвори ли? Какво се случва? Тук има човек нещо. Hello! It's okay to go? Thank you. Ciao. Готин дядо. Без две думи се разбрахме. И добре, бе, аз не съм фриго, бе, човек. Значи, минало лево. Трилония педерогил. Фригото да си върви надесно. Добре, сега, какво става? Още ли бариери? Искам в тунела, нали сме в тунела някъде? Абе, какво стана, бе, човек? Това буш, то ме зад мене, всички сме за към Франция. Наляво. Или чакаме, има опашка ли, какво става? То бариера ли има там? Дигнаха ли му? Аз трябва да чакам ли? Зелено ми светва. Да, но бариерата що няма дигаш. Сигурно се изчакваме нещо. Там фриго. Ние не сме фриго. Please wait. Окей, ще чакам. Искам да знам къде е Франция, брат. И къде е това ваш велик тунел. Че не го разбирам какво се случва, брат. Че тук тия излизат от тунела и явно плащат от другата страна, ние сега влизаме. Направих ви свидетели, приятели. Направих ви свидетели. Аз защото съм от английската школа с влекач и си маневрирам това соло като влекач, брат. Добре дошли в този велик тунел с 70 ограничени. Том си го показва. 4 км нещо го показва. Пак бариера ли, какво става, не знам. Толкова и Том да го учите. Абе, Том си е Том. Добре, Том се сбърка, така че ние ще караме с над 50 до 70, доколкото съм чел. Минимум е 50, максимум е 70. Доколко се знае, има радари, 150 метра да се спазва. Прави живи свидетели на тия тунелчета. Това е директно по планината, приятели. До някаква възможна точка се катерихме и точно тунелчето. И сега това тунелче ще ни закара в Франция. Дистанцията са сините светлини. 1, 2. От една синя светлина до друга са 150 метра. Горе-долу. Ама той реално, защото те шофьорите са идиоти и долу от тази бариера точно това изчаква. Някакви секунди, в които да раздалечи превозните средства в тунела, да не се получи някаква тапа. Ако стане авария, да могат все пак да се разминават някакси. Чакай на 70 да върнеме. Даже на 69, примерно падне едно така. Да се застраховаме газа. Значи, устата ми казва газа, обаче мозъка иска да каже аз. На английски аз задник. Гъс. Митницата, между другото, отидохме в 5:30. Тя работи до 6, хората не чакаха.
не само мен, те чакаха още много хора, те са се подготвили. Викат само за Франкфурт, нали, да... Ей сега до 5 минутки. Брутално нямаше и 2 минути и излезахме оттам. Изчистихме времето за каране, поразпитах един шофьор, който тръгнах да опитам, не разбира нещо, направо се тръгна някакъв, който наистина нито говори езици, нито нищо, нито има желание да се опита да ти помогне. Тъпо копеле. Както и да е. Следващото беше жокера, частица от тотото, човека помогна, много ми помогна. Показа ми тука, не знам дали се вижда на телефона, дано да се вижда, прочетох го там, тия носните кърпички, едно 50 на пакета му дал. На една румънска двойка дал сигурно 50 на пакета, защото имам цял кашон, аз искам да го разкарам този багаж. Спрете да тъпчете тия камиони с багаж. Това е дебют конвой. Какъв конвой бе, да не карате ракети от уния? Майко, как съм се съоточил напред, ма страх да погледна влево и десно. Малко по-широк, не можахте да го направите, да го ебайте сантията. Ще си оставим камерите некъде, мамка ви. Иначе добре, така, камиона не се тормози. Изглежда на нагорно, ама то мозъка вече се ошашавил толкова много. Ай, с 70 ще има такова, няма да се търсиме някакви говори. И тук нещо стана трафик. Трябва да намалиме малко. Аре, карате с 70 вашата мама, всички ли карате с 50 лева, бабуци да еба, нещастни да еба. Трябва да намаля и аз заради тия копелдаци. Ей го настигнах онова зелено копеленце. Тук ли издъхна, мамка ти? Толкова съм притеснявам да не мога да стигна да еба твоя магнит шиван. Или е някакъв рейс това, ама е ония зеления буков, който преследвахме. Той изчезна се едно като с магнит, брат. Една сега стоямо на другата, горе-долу сме в добра позиция. Вие бе педали, карате се на себе, нещастници. Долната граница е минимума, мамка ви. Том, изгубил ма и дума. Китайския бук обаче върви на някъде. Леко, друскай, Мон Блан, кой знае колко пари струва. Пишете в коментарите нека кой го е минава, ако знае колко струва, сега скоро ще разберем и ние си го дадем. Гледай го бе, то отleво кара с 50 врати. Тона на надолнището е по-гадно сега. Тук ги контролират някакви... Фригото явно е по-опасен проблем и има хора, които ги контролират как да карат явно вътре. Том-тома сгъна, приключи се с Том-тома, тотал ще тае, интернет няма. Да, няма интернет, за да активираме бомби. Няма интернет, бомби. Горе-долу движиме с 150 метра разлика. Май тесничко бе, малко по-широко, аз се не притеснявам, се оглеждам постоянно. Какви са тия тротуари, братче, тук направени като такова, не знам. Чаки, камера ли има, братче? Па караме си разумно по границата. Сега на долу ще ли почна, защото без да давам газ, поддържаме 69-70. Някакво по-отпуснато вече, може би наклона. В главата ми е все едно сме само нагоре, брат. Засилиха малко тия всички там. Оня зелен бокук сигурно му дойде на надолнище и започнаха нещата да се случват при него. Леко с 70 максимум, нещастник. Не знаете ли, че тия идиоти от Мерцедес правят камери, които ще си ги отнесеме? Не правят огледала. В мозъка ми вървиме нагоре, а реално има някакъв наклон надолу, брат. Какво се случва тук? Аз не мога да го разбера това нещо. Отгоре мига security, 150 метра.
За мен ли мига, за някой друг ли мига, пишете в коментарите, харесва ли ви видеото до тук, сигурно съм изредил на много хора майките и така нататък, ама така е. Караме с 68, с 70 и не си позволяваме да правим глупости. Его е пак 70. Имаме ли от синя до синя лента? Имаме. Даже повече. Контролираме положението. Я да видим инерция. Ще хванем ли тук някаква инерция? Тече майка му, дебо, оправете тунела, ще себе путката майчина. Моля ви, оправете. Не, инерция, дигаме нагоре. Оправете тунела, гледам от всекъде е прокапал, мамка ви. Пари събирате, сигурно увеличавате таксата, мамка ви. Респект от дистанция. Ей, Том се появи, брат, сигурно имаме сигнал. Наближавате граница. Ти еба майката. Тук се представяме да удара нещо лево от десно, брат, че карам така съмнително. Товара ми е на нормална ос, 71 стига, 70. Имам си от синьо до синьо. Да. Не стига де. Ще ме снима някъде нещо. Да те в камиона с 70, много пак ще ме снимате, бах техна майка. Стига да те. Ей, капе ми по стеклото, аз сме от тунел. Деба майка му деба. Деба майка му деба. Капе ми отгоре, ми капе вода от нещо. Дали някакви прилипи не се изпикаха? Не жълтане. Я пишете в коментарите, прилип ако се изпика, жълтане е ли? Ако не жълтане, значи са прилипи. Пикаят тия прилипи, техна семка. Ама тук по маркировките е мокро, брат, че идват течове отстрани, гледам. Не е истина. Екзит ми дава някъде. Майко, колко ми е притеснено по тия шибани места, като от самолет, брат. Майка му да еба това, къде капе, не е добре. Гние и накрая ще пропаднем и ще се приключи. Абе, тия филми от Рамбо, не са снимали нека и тук едно време имаше някакъв пожар. От френско-италианската. Май тук се снимаше този филм. Добре, как така тръгна музика? Нямаме сигнал, музика тръгва. Ей, тук ли са говорили? Минахме го такова вече. Няма ли да ги има бариери някъде? Горе карайте по пътя 75 км. 75 км, бе, човек. Искам да излезна да си плата тунела, къде се плаща. Ние да не го платихме, он не ми е дал никакви билетчета, брат. Чукна ми картата, ама какво стана? Его и роуминг да дойде. Hey Siri, make hotspot discoverable. Personal hotspot is now discoverable. Его ще следваме зеления букук. Букук карай по-бавно, не мога да те стигна. Чай да пуснем тия спирачки малко. Лекичко, трака. Искам да те чувам как тракаш лекичко. Тък, трак. Тия леките колени ми стържаха нервите. Добре, бе, къде трябваше да го пътим този тунел? Аз не получих никакъв тикет. Кай честно, че приключихме.
Сега ще карам по това там, както е. 74 направо само. Толкова да е тъпо това направено, па не знам. То със зеленото, за да го спазва, това с... А това е бипнало китайския буклук, бе, да е, той ми скара къва този китайски буклук. След 100 метра наляво някъде. Къде след 100 метра наляво бе буклук? Майко, сега ще падна слизане от планината. И тази цялата красота трябваше да се случи в тъмното, бе, не. Ако беше в светлото, щях да правя после видео в тъмното някой ден. Сега е в тъмното, полусветло, полутъмно, не се брои като за през деня, така че... Този зелен буклук в Италия не мога да го стигнеш, братче, тук едва моя си. Чай си пие на мостър, че право. Да, така се намалява тази машина от 25, братче. Братче, то не мога да запреш, братче. Чай да обходим малко спирачките. Лекичко двигателя, малко така. Така. Ти зад мен не се сили, така е буклук. С 25 трябва да влизаш в този завой нещастно копале рейсиджийско. Ти си над 3,5 тона и ще те е в буклука. Къде си се запнал така като недоебана путка? Те е в буклука. Намалява на 25 там нещастник. Ще ба вашата мана се скапа. Ще се нахлузите и соцаци, после се чуе какво да ви прави. Паркинг. Не е лошо да взема да се спра, да си настроя аз някъде чичавките. Това вече не писава мушното. Добре, какво стана с този тунел, бе? Платихме ли го? Какво стана, бе? Да еба тия тикичета, микичета, враче, какво стана? Ще го плащаме ли някъде? Платихме ли го вече? Те е в тунела, смотри. То зеления буклук, какво стана, да се спа? То буклук става лека кола, не се разкара преди. Моля, карайте по пътя 72 км. Как така 72 км, на къде да карам, бе, да е нещастник? И тук вляво. Аз не знам сега на къде да караме, да е във вашата мама. Тук по ливалото ще караме долу. Защото Том-Тома няма да го слушаме, караме по ливалото. After 100 meters, go around the roundabout. First exit. Добре, караме по този китайски буклук. И трябва да пренасочиме Том-Том. Някъде ще спреме да пренасочваме. Сега трябва да следвам ливалото. Просто на ливалото казвам на сайджика, защото е с ливало се индикира. А то също сега какво стана, пак си карам от тази лента. Къде е във вашата майка маркировка? Ти на мен ли ще светиш, бе? Не свети така, бе, само да се позволя да ми светиш, нещастно копелец. За първи път минавам тук, нещастник. Горе свършише лентата и минавам улево, буклук. Какво да правя, че паса отвори тази лента? Буклук. Карай. Топа и то тръгнал да се. С 80 се кара тук, бе, нещастник. Ма нещо карайте по ваше карам. Да еба майката, да еба.
сега пред мен ли ще веснеш? И аз дойдох на 90 по кук. Па вашата мама, само вие ще карате. Спирачки удари, теба майката, теба. Не знаеш къде караш ли? Какво стана? По кук. Ливаво, на къде бе, по кук? 70 км направо ли да сме само добре? Да, сега и ти ми трябва да ми светиш, да ти не еба майката и на тебе, да ти не еба. Ще карам аз тук село идеален център, да те е в система. Не мога да различа и дъжд от лента и коловоз от дъждовно мокро време по пътя. Да, тебе и Том-Тома как не ядоса и той не се преизчислява като копър. Той върти, не знам на къде върти, той те е в Том-Том. Км напред и после някъде надясно си. Камери има ли? Няма камери. Кога ще стане с 90, какви сте 70, да е па негова семка. Том-Том, вземи с чални малко, ти малко майка. Как няма минахме тази красота през деня, бе, да има негова семка, да е. Чакам аз цял ден шибаната стока. Том-Том, няма да те слушат, Том-Том, напред си карам като печага след това тирове. Само че тук може да те пренастроя да еба негова семка. Айде на следващото място. Спираме и за 5 минути да пренастрояваме бахти, Том-Том. И да спра шибаното видео, защото няма да ви снимам в Франция. Беше интересно да видите Мон Блан тунела само. Ще извинявате, но беше през тъмната част, какво да правя. Много тъпно, че се получи през тъмната. Но пък така ще си отговорите какво е през тъмното, а през светлото всички знаем, че е по-добре. Левото облако. Аз карам бавно. Беги си майка, няма да теглят нищо, такъв екзит, нещастник. Не знаеш на къде карам. Вземи се научи да следваш пътя по китайката ти малко. Те е в Том-Том и тебе. Ще ма връщаш ти през Швейцария или през къде ма връщаш. Айде, тук няма съм. Дари ме некъде, трябва да внимаваме. Бати тъмницата. Затова Лет Иванов ауто. Заповядайте всички в София. Бе, да ти не еба магата напред, само трябва да слушам китайката. Сега на първото място аз ще ги правя, да ме спираме. Бе си майката, въобще не ме се занимавам с тебе, шибам Том-Том. Като преизчисля, начисля и отчисля и така да, тогава ще се оправя нещата. Явно сме това pollution. Какво е Big Pollution, бе да го ема? Ремонт или иска да кажа, какво иска да кажа? Без колко да карам тук, без колко ограничението, нещастник. Аз 72 ми свети червено. Къде е във майка, не е? Браво, башка за мен. От един тир и една лека кола. Даже между другото, леката кола е зад мен. Big Pollution. Bits Pollution. Какво си ти, бе, твоята семка? По-бавничко ли да се кара? Те и тия франсета и те са едни терци. Най-великата държава за каране по принцип Франция, Испания, Англия, Италия. Братя, аз полуспрех тук вече. Сега да си пусна дълги и да си карам на дълги. Павел, майка и педа. Боли кураче някой по друга страна. Как не минахме тук през деня, бе? Майка му не па.
сега ги измислих, защо ги измислих? Ти ще кажат, някой дядо кара зад нас. Китайката само напред и карам, бе, мамка ти. Само напред. Бах ти буклук. Пълен буклук тия китайци, сайчи. Няма нищо общо с стандартната китайка. Намалявай, ще те в камиона. Тогава трябваше да намалиш на намали. Забравям за изпреварване. Така че не буклук ще кара зад мен. Дали, ще ме изпревари някъде 100%. After 700 meters, take the exit. Ей, Том, ти еба пичката майчина да ти Turn right. Ти еба майка. Take the exit. На майка ти At the end путката. of the road, turn right. Майка ти путката. Добре, защо лека кола кара зад мен, бе, човек? Това не е нормално. Колко трябва да си прост като куче. Абе, напред има ли магистрала? Няма ли? Пати маглата от тъпоти тук врачи от френско. Че тук и средна скорост не изчисляват, какво изчисляват врачи. Айде, миниме, ето, миниме, нали тия мерак да ме видиш нещастник. After 700 meters, Миниме да take си the карам по exit. тебе. Then, До тебе, at the end толкова ли of е the трудно да се road, сетиш? turn left. Айде сега след тебе да те видя колко можеш това нещо. Айде да те тествам. Че аз отворим устата. Take the exit. Then, Еби си at the end майката, of the нема да се road, занимавам с тебе turn сега. left. Аз ще те изхвърля да я, ще ти еба майката. То, що не намаляваме, човек? Не знае ли, че трябва да се намали тук малко? Или го боли кур? At the end of the road, turn left. Then, turn left. Turn left. Then, turn left. То китайски буклук, къде си бе? Къде си бе да еба твоята стопанка? Какво ми покажеш 90 метра, 100 метра? Какво ми покажеш да еба буклука ти карам напред? Нали така беше обяснил 61 км напред, ти еба майка. Нали ни подсказваш за съборите нещо сигурно? Я, влакче му отясно. Айре нещо си след 150 метра. Леле как ме стресна типа майката. Влакчето типа. Къде това е ребе? Тук ли беше? Да няма една табела за ерето, брат, че представяш ли си? Пу, типа майката. Пусна това ерец. Ще е на следващото. Спираме и пренастрояваме том-том. Защото по този китайски буклук няма кой да се води, а и стойка за него не съм предвиждал, защото си карам по пичовската тук в Том-Том. Какво е това 30, бе, брат? Еба вашата майка, как се прави с товарен камион 30 тук? Бе, дори ли по една лампа от тази планина да ви еба майката? Моя камион пердаше много. Явно ги насмети тия завои тук набързо. Усети се да превключиш, усети се. Колко е неприятно да е в тъмна част, брат. Не, че има някакъв проблем, ама нищо не може да видите. Айде, докато се отскупнем от тази планинка. Докато се отскупнем от
тази планинка. Айто, китайски бук, не мога да го гледаме. Подсказва някакви глупости, не е лошо, ама трябва да се преизчислява с моите си системи от аерето. Не от аерето, ами от TomTom. Тук е направо чел стената. Дръж, че си е бедна. Мога да не са служили здравия бетон и да паднем долу. Да не е писано, да предизвикваме съдбата. Пепе, един език, або кук такъв скапан. То монстър ти изпи мозък. Няма ли малко, няма да използваме спирач. Така, над 3 тона и половина с 30 трябва бавничко, бавничко. Майкото, тук ако се знаете през какви неща минаваме, през какви неща се минава и само трябваше да е в светлата част. Ама и такова е. Такова е. Такова е, какво да ви кажа. Най-после с 50 да си покара малко тук. После изкачването към планината е интересно. Сега слизаме. Без колко бе, нали с 50 трябваше какво му светиш и ти хващаш леката кола. Абе, вие нямате начин. Мон Блан го направите толкова къс, па направи го е тук додолу, не каза се слезне, бе, да го е, ама къде ви качате горе, аз да не съм скиор нагоре. Вашата майка, още километър и половина. Запри, ти си ебе майката. Нема да се занимавам с теб. Тук за лека кола си, бе, пати кеф. За камион не е лошо. Стига да не гледам надясно, когато се занимавам с завоите, иначе ако погледна надясно колко е високо, си ева майката. Чай пал отворим устата. Ние не да затвори, бе, ще отварям. Намали, тук, това не е за теб, бе, сигурно. Намали. Отпускай газицата, Си ебеш майката, аз съм си само напред. Чай, сега какъв тук. Това какъв. Приятели, що за мухук си ти, бе, да ева твоята семка, да ева? Не виждаш, че съм спрял като куче от пес да го ева и не мога да се включиш ли, бе, да ева? Бах ти мухук. Колко прости хора. Умножено по псуването на милион брати. Те толкова прости хора. Така, намали, няма се занимавам с тебе само. Намали, отпускай газицата, те са... Айде, дигни сега, леки човеки. Абе, къде си тия спирки, бе, да го ебе спирките, искам да си настроя TomTom. Бе, започва вече френско си. Как си му е реда? Париж. Добре дошъл в Франция, Васко. Добре заваря. Ай да спра видеото, че видеото ви стана безинтересно вече. Тая камера да съм как хваща се едно имам фарове, брат, че съм пълен тъшак. Нека да няма, ама не стават кой знае колко. Стават за градско така. Извън градско си е тъшак. От кога измислия LED фарове, ние кога ли ще ги получим някакво? По света колко LED фарове трябва да се сложи. Даже TomTom ми дава да обръщам назад някъде после. Явно още. Бах ти покука, не знам къде съм тръгнал. Хем съм му задал крайната дестинация, приятел. Толкова време па да не мога да преизчислиш да те в покука, да те. Аз съм си само напред горе известно време и така. Като спра и да преизчисля малко маршрута на TomTom. Да го изтрия най-после. Покука, с покуците. Това китайски покук нищо не го казва.
55 км да бъде. Значи гоним някаква права посока. Така. След малко ще оправим на том нещата. Ако не се е усетил да се преизчисли. Сега да гледаме за спирка след 2 км. Имаме спирка някъде 2 км и половина. Спираме и си настрояваме том. Вече с 90 може да караме. Това беше, приключи го това Мон Бланк. Големата работа, бе. Але, какво голямо изкачване и слизане, наистина. Не можаха ли по-надолу да го изкопаят, да не се получава такова изкачване от леки коли, камиони най-вече? И да спестят малко от тия педалски завои. Време е за гласуване на Мон Бланк 2. Крайно време е да го построят, ако не го строят вече. В тайна. Том отчита с 90, ама докато не си настроя Тома, въобще не се занимавам с него. С 90. Аз си карам още на европейски стандарт. 1400 метра имаме някаква спирка. Тогава ги минаваме тия километри и не се усеща вече. Значи те горе опорявата нема светличко, тук светличко, значи отляво, отдясно, градчета, как са се накичулили, сигурно са само туристически истории. Чакай сега, няма ли да пропустим и тази прекът, сева майга да стига да настрояме том. Айренце, къде си Айренце? Някакво обикновено съвсем по паркче, ми трябва само да спра да се настроя и изчезвам. Смръснах аз! Колко може да натискам. Аз няма да карам по нощите заради някакви идиоти тук, къде е заявка от 2 часа, брат. Че кога ще взема тази заявка от 2 часа, къде цял ден не е готова и с нощи и в 3 часа някъде почваме да товариме си за 2 часа билото. Тогава не е. Иначе ако бяхме по график да го спазят тия за 2 часа, щеше да е добре или там 2,5 бях до 3 да приключим 1 час, щяхме да напреднем, ама такова е. Абе, къде е това Айренцето от 2 места ли има? Тук за камионите да си отдесно. Нека педерас чака и той. Леко. Да, тук се паркирай сега, за да трудне са на тебе някакви глупости. Тук не мога да паркираш, бе, че... Май ще ти направя кефа да си то стане. Как гледа, изплаши колкото. Тук що не се буднете, бе, бай вашата мама. Айде, тук съм аз и така. Сега, то билет за Чайкурмия, дай да си пребереме картата. Даже носим картата, има някой зад мен, няма. Даже дайте да направим паузичка, ама аз 15 минути не вярвам, че ще се занимавам. Така. Дай да прибереме това, ще има Мон Бланк. Билета. Ето ще го оставя, ще се занимавам с него по-натам. Майко, как ми светите от телефон, брат, че няма ли се малко тия в светлината. Така, ще бъдат седалка на Мерцедес, да прибереме колана. Даже и ще го изгаса, бава съм, майка ти камиона ще харча дизел. Дай да спреме този сайджик. Само че преди да го спреме да видя по какъв маршрут гледа и посока ми дава. Каква посока до там си ми дал, бе, след малко да срещам нагоре. Ча вия Том какви ги върши този буклук. Тома дали не се оправи? Чай да спреме тия бедерунгерски посоки, завършени задачи, разтоварване, навигирай. Том не се оправил, защото ми дава през Швейцария някъде.
Или аз що мисля, че Берн е Швейцария. Берн не е Швейцария. Не, Берн е Швейцария. Нещо тотално сме с границите зле. Добре. Ето е немската линия. Добре, бе. Посока. То въпросът е да не влизаме това е Швейцария, какви петли. Чакай сега. То iPhone се зареди. Google, къде си Google? Ама аз защо не наебам майката на Том да му приключа маршрута и да натисна да търся нещичко. Директно там да ги пише. За какво ги пише тук? 4-7 4-1 2-1 така 6 точка 560 така и си караме натам по магистралата и после вече ще се оправяме натам. Айде, карай натам, като стигаме до там ще се оправим. Я да видя на къде го даваш и как го даваш. Ей, Том. Как да видя дали пресичаш някаква граница, бе, Том? You will arrive at your destination at 11:54 p.m. Том ми го дава да влизам в граници. А аз не мога да влизам в Швейцария. Как ще влизам в Швейцария, брат? Кой ми дава правото да пресичам Швейцария? Рецентър. Търсиме алтернатива. Ето ти е алтернативата. Да си от френска страна. Приятели, може да, накрая си остават само те, двамата. Спри, бе, да ти еба майката. Лазане. Това ще да е швейцарски град. Да, бе, да еба негова семка и по този другия път. И вече оттам, като стигнеме, ще движиме на където му е реда. И пах му майката. Значи се караме натам. Покрай границата, но не пресичаме от среща, да.
Това ни е целта и да си караме по френска страна. И вече оттам цепиме нагоре. Оттам стигаме, после Мюлхаст нагоре, ще си го изчисли успоредно на Швейцария, да ходим към Франкфурт. Окей. Рецентър. Долу. Изяде блокира. Добре, майната ти. Така, лок тракъра. Задачи. Събота, но то си десна някакъв средство. Това е пълната кутия, братче. Да си пуснем светлинката. И за колко време даже и волана да вдигнем, волана скапан. Така, 74%, дай да те включа аз да се зареждаш. Да изключим таблета, единия, да си включим другия таблет. Аре бе, късо кабелче. Така. Сега да си включим и телефони. Телефон е зареден. Пием малко сок. 8 минути. Колко имам да карам по принцип? Имам за каране. 3 часа ще покараме. И тогава ще спирам някъде за по-голяма пауза. Сега какво да правя? Така, стига до вас. Край.